Здравейте, аз съм Криста. Добре дошли на снимачната площадка на моят дебютен сингъл "Това, което искаш". Режисьор е Валерий Милев. Вълнението ми беше огромно, защото за първи път в живота си снимам видео и то с режисьор, на когото съм голям фен. И когато се запознах с Валери, от вълнение дори не можах да му кажа колко много го харесвам. Той е страхотен и работата с него е голямо удоволствие и вдъхновение. Страшно обичам да танцувам. Искам да благодаря също на момичетата от AM Dance, това са Марги и Рали. Момичетата от AM Dance ми помагаха много по време на снимките. Хореографията е на Марги, която успя да усети моят темперамент и да го пренесе в танца. С нея и Рали репетирахме около седмица, което беше много изморително, но същевременно много забавно и интересно. "Това, което искаш" е дебютния сингъл на Криста, която е първи артист на Стерео Стая. Много силно се надявам да ви хареса, защото Стерео Стая представя едно ново звучение на младата българска музика. В видеото участва и Латони, който поканихме не само защото е талантлив артист, а и защото с него и моят музикален продуцент Боян работим върху общ клубен проект, който ще чуете и видите съвсем скоро. На снимачния сет имаше много настроение, приятелство и взаимно желание нещата да се случат добре и с усмивка. Най-смешният момент беше по време на една от почивките, когато влязох в гримьорната се преоблека и изведнъж чух как някой казва през смях "камера работи" и надникнах да видя какво се случва. Видях как Мария, Ани и Жоро бяха застанали пред камерата, пееха "Това, което искаш" и танцуваха. Тогава целият екип избухна в смях и наистина беше много, много весело. Днес ще записваме и българската версия и английската версия на песента, която всъщност е написана от един международен продуцентски екип, който се казва Symphonics. Стерео Стая представя Криста. "Това, което искаш". Много съм щастлива, че имам такъв прекрасен екип от професионалисти около себе си. Тръпката от това да сбъдваш мечтите си по най-красивият начин е наистина несравнима.
Надявам се видеото и песента да е точно това, което искаш.